гледам интереса към плана е повече от нашите очаквания. Преди да дадем думата на неправителствени организации и граждани, искам да направя следното пояснение. Представителите на Изпълнителна агенция пътища, КЕЦ Приморско, това е електроснабдителната компания, и ВиК, по тяхно изрично настояване, проектът за общ устройствен план ще бъде внесен допълнително за разглеждане при тях, като целта е те да бъдат разгледани на националните експертни съвети и на електроразпределение Приморско иска да го внесат в Пловдив. Така че допълнително след общественото обсъждане, тъй като нямаше време тези съгласувки да бъдат направени изцяло, допълнително ще бъдат внесени за официални становища на техните по-горни ръководни органи. Заповядайте. Уважаеми присъстващи на общественото обсъждане, казвам се Янаки Афанасов, председател съм на Гражданското сдружение на собствениците на пустеещите вече 18 години земеделски земи. В общината не се разширява общия устройствен план и се пазеше в пълна тайна от населението. Най-напред искам да заявя категорично, че Гражданското ни сдружение и жителите на град Ахтопол 100% подкрепят екологичната политика, която се води специално в природен парк Странджа. Ние не сме против нито един закон, който досега е приет. Ние сме против само това, което ще чуете в нашето възражение тук. Преди това ние имаме също становище, писмено даденото кмета на общината и също така направихме известна организация от Ахтопол да има подобни неща. Възражение от жители и собственици на земеделски земи в град Ахтопол относно проекта за изменение на общия устройствен план на община Царево в частта му за кметство Ахтопол. Господин кмет, жителите на град Ахтопол и собственици на земеделски земи изразяваме с голямо възмущение категоричното си несъгласие с предложеното изменение на общ устройствен план на общината в частта му за град Ахтопол. В проекта за изменение на общ устройствен план не е взето предвид решение номер 5 от 1 март 2004 година на Общинския съвет, с който се одобряват задания по член 125, алинея 1 от Закона за устройство на територията на кмета на община Царево за обхвата, съдържанието, сроковете и етапите на изготвяне на проект за изменението на общия устройствен план на общината, което е задължително законово условие. Липсва и текстови материал, с който трябва да бъде представена концепция за развитието на туризма на територията на общината. Горе посочените нарушения и много други на договора между Министерството на регионалното развитие и благоустройството и фирмата АСА ООД, изпълнител на проекта, го прави нецелесообразен, неприемлив, защото не решава нито проблемите на общината и по-специално проблемите на град Ахтопол и неговите жители. Не дава алтернатива за пустеещите вече 18 години земеделски земи. Предлаганият проект за изменение на общ устройствен план не е съобразен и с Закона за защитените територии, който не предвижда забрана за застрояване в територията на природния парк Странджа. Законът разрешава решение на Общинския съвет. Има. Тогава каква е причината да не се изпълни от фирма АСА ООД задължителното по закон задание на Общинския съвет за изменение на общия устройствен план? Безотговорно неизпълнение на редица решения на Общинския съвет. Тази насока и имуществено забавяне с години изпълнението на общия устройствен план на общината, лично от кмета на общината Петко Арнаудов. В конкретния случай община Царево е класически пример как политиците експлоатират интересите и собствеността на гражданите по един безогледен и брутален начин. Земеделски земи се превърнати в политически битак за изтъргуване на безценица, които след това да бъдат вкарани в общия устройствен план и продадени на много по-високи цени. Общият устройствен план
е план за социално-икономическото развитие на общината и нейното население. Той задължително трябва да бъде съобразен с икономическите, социални и културни регионални изисквания. Оставянето на пустеещите от 18 години земеделски земи отново като земеделски е пълно безумие. Ако тази земя е отредена за земеделска, нейната 6 и 9 категория обезпечава смисъла на земята с такова предназначение. Не отговаряме на истината, и написаната в екологичната оценка, че делът на необработваемите земи е в рамките на 20-25% с тенденция за подобряване. В землището на град Ахтопол 100% от земеделските земи са пустеещи. Кой е дал тая подобна и подвеждаща информация? Към приключване 5 минути. Завършвам. Това е възражение официално в писмено. Ако не бъдем разбрани и не се предприемат нашите предложения, които ги цитираме и ще ги представим тук с документа, ще бъдем принудени да отнесем проблемите си до държавните органи, парламентарно представените политически сили, за да можем да защитим нашите законни интереси.